Близо 45% от младите хора в Добричките училища консумират твърд алкохол, като ракия, водка и уиски. Това сочат данните на анкетно проучване, проведено в 14 учебни заведения в града, сред 1441 ученици от 9 до 12 клас. За съжаление, алкохолът ни е проблем, голям проблем. Мисля, че не само в Добрич, а за цялата страна. Поначало нашата така битова култура е свързана с употребата и на празници, и на хубави и на тъжни дни, с употребата на алкохол. Алкохолът е проблем, проблем за Добрич. Процентът е много, много голям. 60% от 12-класниците вече са употребявали алкохол. Семейната среда и компанията са определящи при избора на младите хора. За съжаление, примерът е лош, който виждат в семействата и тук се опитваме. Опитваме се. Това ли е основната причина, поради която децата посягат? Една от основните причини, но по-голямата според мен е приятелското обкръжение, приятелския кръг. Да не бъдем различни. Рискът за подрастващия организъм е изключително голям. Те не са достатъчно зрели, не само психически, но и физически. Разбира се, че дългата, продължителната консумация на алкохол уврежда страшно много тяхното здраве. Разговорите в семейството и вслушването в проблемите на децата и разбирането им, а не назидателният тон, са изключително важни за превенция на зависимостите, казват специалистите.